осимьоште срама пучелото, синелаут бича следил те глоту. Нека спомен лють одни на позор, да висне кат облак в нашей кровузор. Нека не удрича историята века, нека е трагично името ни, нека беласица старой новий батак в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни щупените окови и дирите стидни по вратани още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но не знаем, че в нашто недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо раступва нашите гърди, и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не йде навръх планината, що небето синю крепи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и със кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история кат легенда грей. Ино име ново, голямо, антично, що отговор дава и смива срамат, и на клеветата струшава забът. О, Шипка! Три деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12 под гъстерди лазят по урвата дива и тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, руях след руях. Сулейман безумни сочи вархат паки вика: «Тарчете! Там усараите!» И ордите тръгват свикове сърдити, и Аллах храмовну въздуха разпра. Вархат отговаря с други вик: «Ура!» И снов дъж куршуми, камъни и дърве, дружините наши уплискани с кърве, пушкати отбласват без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред, и гърди геройски на смърт да изложи, и един враг мъртъв повече да положи. Пушкалата екнат, турците риват, насипи налитат и падат и мрат, идат като тигри, бягат като овци, и пак се завръщат. Българи орловци, кът лавови течат по страшни редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют, три дни вече се бият, а помощ не иде. От никъде взорът надежда не види, и братските урли не хвърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, кът чепа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса, последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно: «Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори!» При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди бесни и шумяшки. Ау, геройски час! Вълните намират канарито газ. Патроните липсват, но волите траят. Штикът се причупва, гърдите устаят. И сладката радост до крак да измрат пред цяла вселенна на то славен род. Сена смърт юнашка и сена победа.
Болгария цяла, сега нази гледа. Твоя враг високие, тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече уръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всяко и камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви хръкнаха завчаска, как демони черни на черни руят, като урят, струпалят като живи пах, и турците трат на друг път не видели, ведно да се бият жили и умрели, и въздуха цепят с демонски рит. Боят се обръща на смърт и на щит. Дружините горди, като скали твърди, желязото срещат с гърди железни и хвърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка и гулашки. И още миг ще падне заветният хъм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес още Балканът, щом буря захваща, спомня този ден бурен. Шуми и препраща славата му димна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.